Елате с мен на рождения ден на Йони. Приятели, сега се връщам от магазина. Купих шоколад и бомбони за игрите. Сложих нещата ето тук в тази чанта и ето това е катастрофно, което ще направим подарък, но после ще видите. Приятели, сега пробвам тонкланата. Топе. Приятели, стигнахме на рождения ден на Йони и сега ще играем много готини игри. Посадете на всеки една социална мрежа. Юху! Е, там има няколко момчета, които се крият, ама не мога да ги хвана. Айде, приятели, сега играят хоро. Бе, как се крие? Няма да избягаш! Айде, Йони, дай го! Еги, мъжките как играят? Айде, влака, давай влака! Айде! Хареса ли ви рождения ден? Да! Искате ли пак да се видим? Да! Айде! Хайде, чао! Чао, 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 чао! Така, приятели, прибрах се от рождения ден и Йоанка ми подари подаръче, така че сега ще го видим. Не съм го отваряла изобщо. Тя даже го е залепила, така че сега ще го отворим заедно. Така. Това да не е ключодържател ли? I don't know. Това е много яко. Мале хора! Те са много! Без да си завиждам. Я споделяй. Ще споделя с моите приятели. Гледайте, гледайте, хора. Мисля, че... Мисля, че ще намажат всички. Хора! Има скрънчи и лилаво, тъй като тя знае, че лилавото ми е любимият цвят, естествено. Не че знае как ще не знае. Да, аз не знам. Имаме скрънчи. Да. Имаме гривна. И... Опа, няма да я скъсам как. И ето такива. Йоанка, много ти благодаря за подаръчетата. Много ми харесват.